Здравейте, казвам се Гергана Попова и присъствах на презентация на козметиката Дишели. Да? Изключително съм впечатлена за краткото време, в което ми нанесоха продуктите. Почувствах кожата си мека, достатъчно освежена след тежкия уморителен ден и благодарение на консултантката Александра, която много професионално и убедително ми разказа за козметиката. Бих си купила на момента, само че не съм подготвена финансово, защото ми предстои едно пътуване. Препоръчвам козметиката на всички. Между другото, аз съм спа менеджер и се занимавам с видовете козметики. Козметиката е изключително лека, с много приятен и ненатрапващ се аромат, с много приятна консистенция, много лесно се усвоява от кожата и ефектът е моментален. Препоръчвам козметиката на всички, които имат възможност да дойдат да я пробват и след това да се възползват от промоциите, които се предлагат в студиото и да си я закупят.